Депутатът Делян Пеевски няма да бъде член на Конституционната комисия. Това съобщи самият той след лидерската среща, която се проведе в Народното събрание в сряда. На нея ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС обсъдиха промените в Конституцията и обявиха, че до края на седмицата ще има работна група, която ще се заеме с тях. След срещата стана ясно, че трите политически сили, които се обединиха около промените, са сближили позициите си. Депутатът Делян Пеевски обяви, че прави крачка назад и няма да участва в конституционните промени. И трите партии са се съгласили да излъчат комисия с изцяло нови членове, без участието на политически лица. Припомняме, че Пеевски, който е санкциониран по закона Магницки, беше избран за член на Конституционната комисия с гласовете на ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ. Този избор предизвика вълна от критики, както в парламента, така и в обществото. Аз правя крачка назад в името на България и на Конституция, защото промените са неотложни. Тук не мога да се заложи, нали, почнаха веднага конституцията на този, конституцията на този. Крачката е правят всички, както не участва Госин Иванов и той няма да излъчи знакови лица, ГЕРБ също. Нали, никой няма да излъчва знакови лица от партиите, за да няма тежеста на всяко политическо лице. Пеевски коментира и фигурата на главния прокурор, като обясни, че по-скоро тя няма да се премахва, но планират сериозно ограничаване на правомощията му. Ще има работни групи, работна група, на която да се обсъдят различните идеи, за да можем по-бързо да напредваме с идеите за промени в Конституцията и изобщо реформа в съдебната система, която започва с промените в Конституцията, но не приключва с промените в Конституцията, а след промените е необходимо да се направят и съответните промени в различните закони. И трите политически сили са се съгласили, че правомощията на главния прокурор трябва да се ограничат и да се преформатира ВСС. Коментира след срещата съпредседателят на Демократична България Христо Иванов. И трите политически сили изразиха съгласие, че ние посоката е да ограничим безконтролността на главния прокурор, да преформатира на Висшия съдебен съвет в съгласие на международните стандарти и препоръките на Венецианската комисия, да видим и да обсъдим допълнително идеи за преформатиране на института на служебния кабинет и да въведем индивидуална конституционна жалба по някакъв начин. Това са целите. Там дотък има спорни моменти по конкретните решения, но това е въпрос, който ще бъде обсъждан и в Конституционната комисия. Всяка една политическа сила ще предложи своите идеи, включително и по отношение на служебния кабинет. Една от точките, които се лансира и която среща съгласие, е да продължи работата на парламента до момента, в който започне формалната кампания.